Здравейте много, колеги! С вас днес ще си говорим за безопасност при работа в електрически уредби и съоръжения. Няколко думи за себе си, кой съм аз. Аз се казвам Божидар Стаменов, електроинженер съм с 5-та квалификационна група по правилника за мрежи и централи за над 1000 волта. Като образование съм завършил Минно-геоложки университет, специално с електроенергетика и електрообзавеждане. Преди това съм завършил техникум по енергетика в град Радомир, специално с електрически мрежи и централи, изцяло силнотокови специалности. Като стаж имам предимно ръководни функции в различни компании, свързани с енергетиката в България. Така че мога да се каже, че нищо не ми е чуждо от това, което имам в момента в България. Пак казахме, ще си говорим с вас за безопасност при работа в електрически уредби и съоръжения, на какво е базирано нашето обучение, на някакви нормативни документи. На първо място правилника за безопасност и здраве при работа в електрообзавеждане с напрежение до 1000 волта. Така има засегнати точки от наредба номер 3 за устройство на електрическите уредби и електропроводните линии. Също така има засегнати елементи от наредба 16-116 техническа експлоатация на енергообзавеждането. Какво обаче се цели с всички тези правилници и наредби? Ами да създадат едни минимални и безопасни условия на труд. Като ако самия предмет на дейност, конкретното предприятие или фабрика или фирма е строго специфично, т.е. то не е изцяло засегнато в тези правилници, то тогава работодателят е длъжен да разработи собствени инструкции за безопасност и, разбира се, да запознае своя персонал с тях. Ако пренесем принципите на безопасността към електротехниката или по-специално към електробезопасността, те звучат долу-горе така. Първо, че работодателят трябва да допуска до работа само обезопасени електрически съоръжения. След това да осигури безопасната им експлоатация. И на последно място, но не и по значение, разбира се, е съответните хора, допускани до работа, да притежават, разбира се, съответната квалификационна група. Необходимата квалификационна група за извършване на съответната работа. Аз сега тук съм дал една-две снимки, които не знам къде са правени, честно казано, от интернет съм ги теглил. Не може да се отрече инженерната мисъл на хората, които са направили конструкцията, но пък дали е безопасно, оставам вие да прецените. И тема на съвсем различен разговор е. Ето виждате още една такава снимка. Подобно нещо съм виждал и в България, само че там стълбата беше закрепена за карусерията на един автомобил. Тук явно е била къса стълбата, си използвали челен товарач. Преди да продължиме с по-сложните неща, искам да обърна внимание на някои от термините, общите термини в електротехниката и, разбира се, в частност електробезопасността. На първо място, разбира се, що е то ток. Тока, колеги, представлява насочено движение на електрически заряди, по-точно електрони, като е прието в електротехниката да го бележиме с и да го измерваме в ампери. Кое кара тези електрически заряди да се движат? Това е електрическото напрежение. Прието е в електротехниката да го бележиме с У и да се измерва в волтове. Разбира се, има елемент, който възпрепятства движението на тези електрически заряди и това е електрическото съпротивление. Както знаете, има различни видове съпротивление, капацитивно, индуктивно, активно, но най-общо е прието да се бележи с R и да го измерваме, разбира се, в омове. Когато, колеги, имаме постоянно електрическо напрежение, то действа върху самите заряди по такъв начин, че те не променят своята посока в функция от времето. Виждате тук тази графика. Синята линия са движението на самите електрически заряди. Виждате, че в функция от времето няма никакви колебания. В този момент казваме, че протича
прав или постоянен ток. Само момент да спра звуците на хората, които се включиха в последствие. Така. Когато обаче имаме променливо електрическо напрежение, то действа върху самите електрически заряди по такъв начин, че те променят своята посока. Отначало тръгват от 0, стигат до максимален полупериод, затварят през 0, минават до максимален отрицателен полупериод и отново затварят през 0. Тоест, тук имаме една така наречената синусоида, или както в случая правилно и се е обозначено като период. Колко пъти се случва това нещо? В България специално този период се повтаря 50 пъти в секунда. Или казано по друг начин, това е честотата на нашата електрическа мрежа. 50 Хц. Знаете, че има държави с различна честота, като Щатите, Япония, Канада, ако не се бъркам, нали, да не изброявам държави. Там знаете, че честотата е 60 Хц. Специално в България и в Европейския съюз е 50 Хц. В Европа като цяло. Тук искам да отворя една скоба и е хубаво, ако има къде се запишете, да го запишете, за максимално допиране напрежение. Когато, колеги, имаме прав ток или постоянен ток, максимално допирното напрежение е 120 волта. Обаче, когато имаме променлив ток, максимално допирното напрежение става 50 волта. Защо е по-ниско? Именно заради тази честота или заради този период. Човек, попадайки под напрежение, честотата на нашата електрическа мрежа, тези 50 Хц, стават съизмерими с честотата на топление на нашето сърце. В този момент сърцето започва да работи хаотично. Започва да се свива и да пуска хаотично и това довежда до фибрилация, до сърдечен удар и накрая до смърт. Виждате, тук съм дал две рисунки на сърце, което работи с нормално артериално налягане и съответно сърце, което е подложено на артериална фибрилация. Виждате отдолу графиките, нормалната работа от лявата страна на сърцето и съответно хаоса, който има, когато сърцето е подложено под действие на електрически ток. Преминаваме, колеги, продължаваме с други основни термини. Що е то проводник? Проводници, колеги, всички тези материали, които електрическите заряди се придвижат сравнително лесно. Там могат да бъдат различните видове метали. Знаете, че най-често срещаните метали за проводници са алуминий и мед. Но също така знаете, че среброто се използва, злато, платина. На много добри качества, проводими качества, но заради цената и не се използват чак толкова. Тоест на определени места. Водата също е проводник, човешкото тяло също се приема за проводник. От друга страна, има материали, които възпрепятстват движението на електрическите заряди и това са така наречените изолатори или още наречените диелектрици. Като такива материали могат да бъдат каучук, различните видове полимери, пластмаса, стъкло, дърво, което е сухо, разбира се, порцелан, въздух и със сигурност много други. Искам да ви покажа един закон. Предполагам, че на всички от вас ви е ясно. Но за тези от вас, които са го забравили, може би, разбира се, това е закона на Ом. Сега ще продължим с едно видео, което е 6-7 минутно видео, което на моменти може би е малко смешно, но аз съм почти сигурен, че всеки един от вас ще се разпознае в него. След това ще коментирам някои от епизодите в него.
Колеги, това беше видеото на Напо. Аз искам да обърна внимание само на някои от епизодите в него. Той беше наистина на моменти малко смешен, но със сигурност това, което са го направили като видео, е продиктувано от някои грешки. Сега, аз искам да обърна внимание на по-специално на три от епизодите. Първия е когато челният товарач или фадроната падна под напрежение от електрическата мрежа. Видяхте какво се случи. Пострада водача. Защо пострада той? Защото слизайки от превозното средство, с една ръка се беше хванал за дръжката на самото превозно средство и стъпи на земята. Знаем, че пътя на тока е от фаза към земя и той, разбира се търси там, където има най-ниско съпротивление. Падайки под напрежението челният товарач, той беше изолиран от земя благодарение на своите колела. Казаха малко по-рано, че каучука е изолация. Пащайки се с една ръка за дръжката и стъпвайки на земята, точно в този момент неговото съпротивление е било пъти по-ниско от това на съответно на каучука
и съответно тока предпочел да мине през него. Той мина през един от най-опасните пътища, дясна ръка, ляв крак. Другите по-опасни пътища са лява ръка, десен крак, между двете ръце, просто защото минават през сърцето винаги. И не ме разберете погрешно, не че има безопасен път за минаване на тока през човека, но тези се водят като най-опасни. Как можеше обаче да се избегне тази злополука? Когато имаме ток на земно съединение, както беше в случая, тока в земя се разпространява диаметрално. Прилича на пускане на камък във вода. Знаете, че когато пускате камък във вода, се образуват пръстени и разбира се, колкото повече се отдалечават от точката на падане на камъка в водата, тока съответно вълните вече намаляват. И тока е долу-горе също. Значи, когато имаме ток на земно съединение, трябва да се стремим да избягаме от това поле, където имаме ток в земята. Как се случва това? Със свити ръце и крака отскача от превозното средство, без да докосва нито дръжките, нито да стъпва с един крак на земята. И отново със свити крака на отскоци да се отдалечи на разстояние не по-малко от 10 метра. Ако не може да отскача, с много малки крачки, но не бива да се раздалечават двата крака. Защо? Защото ако вие направите голяма крачка, ще се озовете в две полета с различна сила на тока. Тоест, тогава тока ще се стреми да се компенсира през вас. Тоест, ще влезете в различни полета на поляритет. Така че, аз малко по-късно съм подготвил едно видео, там ще стане нагледно ясно на какво става въпрос, но ако изпаднете в такава ситуация, на отскоци на разстояние не по-малко от 10 метра. Така. Втория епизод, който искам да коментираме, когато НАП боядисаше с валяк стените и до него негов колега попадна под напрежение на електрическото табло. Видяхме какво се случи, човека пострада. Какво обаче трябва да се случи, ако вие попаднете в такава ситуация? Първо, искрено пожелавам на всеки един от вас да не попада в такава ситуация. Защото тогава трябва да вземете някои решения доста бързи, доста адекватно. Първото нещо, разбира се, е да изключите захранващото напрежение. Това ще бъде добре, ако се е случило, злополуката се е случила на електрическото табло. Но представете си, че имате офазен радиатор, именно по някакъв начин и самия човек се е доправил до радиатора и съответно падна под действие на електрически ток. Трябва да го избутате, т.е. трябва да го освободите от ръководещата част. Как се случва това? В абсолютно никакъв случай не го докосвате за гола плът. Абсолютно в никакъв случай, защото тогава тока ще протече и през вас и вие вместо да му помогнете, ще пострадате заедно с него. Затова оглеждайте се за някакъв изолационен материал. Например, вижте ми, идва примерно подпряна във ъгъла метла, дървена метла. Внимателно с метлата го освобождавате, избутвате го внимателно, като вземате предвид траекторията на тялото при падане на земята. Да не стане така, че вие да го освободите от съответно от ръководещата част, падайки пък на земята, да съответно пък да си удари главата и да направите друг проблем. Ако нямате изолационен материал, ако той е с по-широки дрехи, го хващате за самата дреха и го дърпате силно, това ако нямате друг избор. Тук преди време ми господа ме питаха, това малко в кръга на шегата, разбира се, не мога ли да го хвана да го удара с лопатата по главата, да го отстрани. Сигурно може, ако тока не си е свършил работата, вие може да си я свършите. Това в кръга на шегата, разбира се, но освобождайки го от тоководещата част, и това, което трябва да направите е да окажете първо до лекарска помощ. Малко по-късно ще стане въпроси за това и да се обадите на 112. Третия епизод, на който искам да обърна внимание, е един от последните епизоди, когато НАПО се напъха вътре в машината на поточната линия. Така, то като цяло се видя за какво става въпрос, но тъй като това може да се случи на други места, да не говорим специално за поточна линия, когато колеги работите в електрически съоръжения, винаги си блокирайте прекъсвачите.
работя съм може би с 95% от апаратурата в България и мога да твърда, че за това, което съм видял поне аз, че имат заключващи механизми, както за обикновените максимално токови защити и прекъсвачите, също така и за големите прекъсвачи. За разделители пък вече да не говорим. Блокирайте ги, слагайте табелка, внимание, работят хора, ограждайте. Дори сме разговаряли тук с господин Коларов, той каза най-добре, ако може да оставите човек, който да пази пред самото табло, но тъй като хората са дефицит в последно време, това не винаги се случва. Дори аз сега се сещам, когато бях ученик, тогава пък преподавател, който ни беше в техникума, казваше, ако сте с винтови предпазители, като се развиете предпазител, слагайте го в джоба. Не да го оставите някъде, някой да го забие след вас. Така че обезопасявайте си мястото на работа. И по този начин спасите, разбира се, вас, нали. Така, това беше по видеото на което исках да коментираме. Сега предлагам да преминем към класификация на помещенията според опасността от електропоражение. Като цяло помещенията се делят на три основни групи. Това са помещения с повишена опасност, помещения с особено голяма опасност и помещения с нормална опасност. Кои са първо помещенията с повишена опасност? Това са помещения, в които имаме влага над 65%. Също така тук спадат и помещения, в които имаме прах, който е възможно да полепва по изолацията на самите на съответните проводници или по изолацията на проводниците. Помещения, където имаме проводим пот и разбира се там, където имаме висока температура над 35 градуса по Целзий. Защо е това? Защото знаете, че когато е по-топло, човека започва да се поти, казаха малко по-рано, нали, че водата и съответно потта се явява проводник. Също така тук съвпадат и помещения с възможност за едновременен допир до метален корпус на съоръжение и евентуално някъде за замен предмет. Така че тока в този момент ще премине през вас. Помещения с особено голяма опасност. Това са много мокри помещения с наличие този път чашата вода по пода и стените. Какво ще рече това? Най-простото нещо, което аз съм виждал, може би вие сте виждали, е камера за боядисване. Знаете, че самият детайл, който е за боядисване, виси от някаква конструкция, боядисва с някакъв аерозол. Зад обаче този детайл минава течаща вода, която би трябвало да хваща съответно, нали, излишната боя и да минава през филтри в най-добрия случай. Така че това е помещение, където имаме течаща вода. Нали, в много случаи това е метално помещение с, разбира се, електрическо захранване. След това е помещение, където има наличие на химични вещества, съхранение на химични вещества, като тук също спадат и помещения с съхранение на бензин, на дизел, съответно на трансформаторно масло, където има. Тесни помещения с проводими стени или под, това могат да бъдат шахти или тръбопроводи, където знаете, че влезе ли човек при евентуална авария много трудно може да се измъкне бързо и безболезнено. И когато имаме две или повече наличия на две или повече точки от предходната, след това имаме помещения с нормална опасност. Това са всички тези помещения, които до този момент не бяха споменати. След това, степените на защита на електрическите съоръжения. Ingress Protection или така наречената IP защита. Ако си погледнете уредите, с които работите, машините, с които работите, най-вероятно на табелката би трябвало да има една абревиатура, IP и някакви цифри. Какво обаче означават тези цифри? Всъщност много от хората са се убедили, че няма представа какво означават, но аз съм тук, за да ви го разясна. Първата цифра означава защита от проникване на твърди предмети и прах. Разбира се, колкото по-голяма е тази съответно цифра, разбира се, защитата е по-голяма, по-добра защита. Няма да ви чета дословно таблицата, виждате я, в интернет има със сигурност, може да я погледнете. Втората цифра
представлява и показва защитата от проникване на влага и вода. Тук виждате вече, че степените са 8, нали, за сметка от предходните, където са 6. И разбира се, отново, колкото съответно по-добра защита, т.е. по-голяма цифра имаме, толкова защита е по-добра. Класове на защита на електрическите съоръжения по електробезопасност. Така, колеги, обърнете внимание на класовете на защита. Класовете на защита са 4. Нулев, първи, втори и трети клас. Съответно, кои са те? Нулев класа изделия със собствена изолация на тоководещите части, без да имаме клема на защитен проводник. Първи клас обаче се изделя с обща изолация на тоководещи части, но тук пък имаме клема на защитен проводник. Втори клас се изделя с двойна или усилена изолация, малко по-късно ще стане въпроси за тях. И трети клас са изделия, които работят с безопасно свръхниско напрежение. За прав и променлив ток тази стойност е 25 волта. Искам да обърнем само за кратко внимание на електрическите уредби по отношение на мерките за безопасност. Това са видовете системи, които съществуват, нали, като електрозахранване. Като най-честите са TNC система, която виждате, нали, горе в левия ъгъл, и долу в левия ъгъл TNS система. При TNC виждате, че имате обединение на защитения проводник и неутралния проводник в един общ PEM проводник. След това виждате един частен случай на TNCS система, при което имаме частично разделяне на неутралния заземения проводник. Обърнете внимание на TNS системата, най-малко защото имате в тестовете. И тук виждате, че имаме разделение на неутралния и защитения проводник, ТТ система, където, нали, имаме само, нали, неутрала, т.е. нямаме заземление, нямаме отделна земя. И IT система, където имаме, нали, директно заземяване на корпуса на самото съоръжение. Какви са, колеги, нали, опасностите от поражение от електрически ток? Човек може да попадне под напрежение по два основни начина. Един е, когато имаме директен допир на части под напрежение, другия е, когато имаме индиректен допир на части под напрежение. Много важно нещо е, когато ще работите близо до електрическите съоръжения, те да бъдат подсигурявани. Какво ще рече това? Аз ще кажа един случай, който аз съм видял. Близост до, знаете, че до старите панелни блокове има така наречените касети, електрически табла. Това, което видях аз, е един господин от тогава беше ЧЕС, който теглеше кабел от един трафопост и беше много близо до такава касета. Той се спъна и падна до нея. Тя беше отворена, а ако той беше малко по-близо до нея, най-вероятно щеше да пострада, можеше и да стигне до летален изход. Така че, като работите близо до електрически съоръжения, табла или някакви други съоръжения, подсигурявайте ги, затваряйте таблата и става въпрос за вашата сигурност. Казахме човек, че може да попадне под напрежение по два начина, когато имаме, казахме, директен допир на части под напрежение, когато имаме индиректен допир отново на части под напрежение. Какви са последствията за хората, които работят? Делят се на две основни групи. Преки, това е удар от електрически ток, изгаряне на кожата, метализация на очите, ефекта на мълнията върху съответно епидермиса на кожата. И непреки последствия, това могат да бъдат пожари и взривове. Ето това може да причини, надявам се, че го виждате добре, един хлабав проводник в едно електрическо табло. Получава само нагряване. След това се стига до обаждане на хората с голямата червена кола и водата в нея. Същото нещо може да се случи, когато имаме претоварване на електрическата мрежа. Винаги съм го казвал. Любимото нещо, което съм виждал е, когато имаме някоя по-стара сграда, където знаете, че едно време са изпълнявани с така наречените рекордомани проводници и
знаете, че тогава самото захранване, т.е. самата електрическа инсталация представлявало един-два контакта в стая, където се включи транзистор, телевизор и така нататък. Само че, разбира се, живеем в други времена, с други технологии, съответно са необходими повече контакти. Идват господата псевдоелектротехници и започват да слагат контакта наляво и дясно. До тук няма никакъв проблем. Само че те изтеглят от всеки контакт до разклонителна кутия 2 квадрата и половина, което до тук всичко е окей. Само че това, което съм виждал аз, че от магистралата, т.е. от първата разклонителна кутия до таблото върви проводник с сечение квадрат или квадрат и половина. И сега вие си сетете, нали, какво ще се случи, когато се включат духалка, радиатор или няколко консуматора, какво ще се случи с тази линия, която е с ниското сечение. Започва да грее, започва да свети и отново се стига до момчетата с голямата червена кола. Така че, колеги, казвам го за това, когато пускате електрически кабели, или съответно инсталация правите, аз знам, че правите, нали, ние българите всичко разбираме, съобразявайте товарите. Така, какви са съответно защитите, които взимаме срещу положение от електрически ток? На първо място защитите, които се използват при директен допир. Това са защити, с които се предотвратява поражение от електрически ток поради допиране или опасно приближаване съответно на части, които са под напрежение. На първо място имаме основна изолация на тоководещите части. Какво ще рече това? Тук тоководещите части са покрити с изолация, която може да бъде премахвана само чрез използване на съответния инструмент, нали, клещи или макетни нож и така нататък. Най-простият пример, който, нали, може да се посочи, е един кабел, затова съм дал, разбира се, и снимка на кабел. След това имаме обвивки и прегради. В този случай самите тоководещи части трябва да бъдат покрити за съответно, нали, преграда или обвивка, то си, нали, ясно. Но какво ще рече това? Както виждате на снимката, съм давано и просто апартаментно табло, което тоководещите части са скрити зад капак, който може да бъде премахван и трябва да бъде само чрез използване на съответно на отверка или някакъв друг тип инструмент. Също така такива табла има, знаете, главните табла, металните шкафове, те имат щитове. Това е същата защита. Следващата мярка е ограждане и разполагане на достъпни места. Тази мярка се използва изцяло, където имаме достъп на квалифициран персонал. И тук самите прегради не е необходимо да бъдат заключвани, но трябва да бъдат, нали, съответно здраво закрепени, да нямат случайно отваряне, стигане до тоководещите части. Следващата мярка е безопасно свръхниско напрежение. Казахме, че при прав и променлив ток тази стойност е 25 волта. Следващата мярка е ДТЗ или дефектна токова защита. Тук съм дал на снимката, виждате, една трифазна, 4-полюсна дефектна токова защита. Преди да поговорим за принципа и на действие, няколко думи за това как действа тока върху човека. Когато, колеги, имаме ток със сила от половин милиампер, се получава едно усещане. Получава се гаделичкане и изтръпване на кожата, в зависимост от това какъв е епидермиса, състоянието на самата кожа. При 10 милиампери, колеги, се получава неволно съкращаване на мускулите. При 30 милиампера спира дихателната дейност, при 75 се разстройва сърдечния ритъм и при 100 милиампера спира сърдечната дейност и се стига до летален изход. Дефектно токовите защити са съсредоточени да изключат до 30 милиампер, т.е. преди да спре дихателната дейност. Като цяло, освен за Центъра за професионална квалификация, също така съм и инспектор в органа за контрол към Autoconsult и ми се налага доста често да изпитвам дефектни токови защити.
И стига да нямат някакъв механически проблем, с ръка на сърцето мога да кажа, че изключват до 30 мА. До сега не съм имал случай да изключат след 30 мА. Няколко думи за принципа на действие на дефектно-токовата защита. Най-образно казано, дефектно-токовата защита представлява един токов трансформатор и един електромагнит. Токовият трансформатор, на първичната страна на този токов трансформатор са навити съответно фазовата или фазовите намотки и неутралата. Виждате оранжевите намотки случаи. Те са навити по такъв начин, че създадените магнитни полета в тях да се неутрализират, т.е. да имаме пълен покой. Първичната страна на този токов трансформатор, синята намотка виждате, е свързана към един така наречен електромагнит. Към котвата на този електромагнит са свързани съответно контактите на самата дефектна токова защита. В нормален случай тези контакти съответно са затворени и потича тока. Но какво се случва? Когато имаме токна отечка между фаза и земя, в синята намотка се индуцира ток, който е равен на отечния. Когато тази стойност стига 30 мА, както казах малко по-рано, дефектно токовата защита мигновено изключва. Мигновено или до 30 милисекунда. Изчитаме, че до такава скорост, с такава скорост на изключване, биха опазили човешкия живот. Това е чисто и просто необразно казано действието на дефектно-токовата защита. Нещо характерно на схемите на свързване, виждате този заземителния проводник и зеления пунктир. Аз съм го казвал винаги и продължа да го твърда, че за да работи дефектно-токовата защита ви е необходим трети или пети проводник, съответно, независимо от това дали е трифазна или двуфазна системата. Имали сме случаи, в които ни викат, господа, да ви правим измерване на дефектно-токови защити, табла, много добре изглеждащи с скъпоструваща апаратура, когато започваме да измерваме, се оказва, че нито една дефектно-токова защита не сработва и то просто защото са прави някакви странни схеми с неутралата. Аз съм го казвал винаги, когато се нанесох да живея в блок, който е двупроводна система, аз си изтеглих заземителен проводник до входа, забих си един кол незаземителен, съответно моето жилище е защитено. Съседите ми помислиха, че съм луд тогава. Аз съм го казал винаги, че тази общество не плащам, не би си сега да почна. Но това, което ми стана интересно е, че кой както прави ремонт по блока си, започва да тегли той по един проводник от жълто-зеления ми. Така че явно моята болест до някъде се разпростира след колегите, след съседите, прощавайте. Така че пак го казвам, отговорно, за да ви сработи, ви трябва съответно трети или пети проводник, в зависимост от това каква ви е мрежата. Така, преминаваме към защитите срещу индиректен допир, като това са защити, с които се предотвратява поражение от електрически ток поради възникване на опасни напрежения на части, които нормално не са под напрежение, но пък е възможно поради някаква компрометация на изолацията да са станали под напрежение. На първо място отново имаме дефектна токова защита, като с нея казахме, че се цели да се минимизира времето на въздействие върху човека, също така и големината на тока, който преминава през човека. След това имаме защитно заземяване. В този конкретен случай към заземителната инсталация на съответното съоръжение се свързват всички корпуси на електрически съоръжения. Тук съм дал снимка рисунка с съответно перална, но знаете, че към корпусите на съответни съоръжения трябва да бъдат свързани към заземителната инсталация, било то струкове, било то машини, било то други съоръжения. Каква е целта? Целта е, разбира се, ако се офази по някакъв начин корпуса на това съоръжение, тока да отива в земя, а не върху човека. След това имаме защитна еквипотенциална връзка, като в този конкретен случай, към тази връзка, е хубаво да се свързват метални елементи, метални части, които нормално не са тоководещи, т.е. не са под напрежение. Какво ще рече това? Аз много скоро дори видях в една офис града, че към такава еквипотенциална връзка, която е свързана към заземителната инсталация, бяха свързали арматурата, примерно на железобетонната конструкция. Също така сме си разговаряли с колегите от Овъргаз, примерно те казват, че
свързват, където има метални тръби. Нали, знаете, че вътре в самите сгради са медни тръби и казват, че където имат свързват, нали, съответно към зенитната инсталация. Дори сега се сещам при по-стари водопроводи, знаете, че те също са метални тръби. Хубаво да бъдат свързани към такава потенциална връзка. Нали, каква е, защо се прави това? Ами разбира се, ако някой, не дай си Боже, тези компоненти попадна под напрежение, разбира се, тока да отива в земя, а не в човека. След това имаме защитна или двойна или усилена изолация, за която стана малко по-рано въпрос. В бита може да познаете, че едно съоръжение с такава изолация, ако има такъв щепсел, който виждате вие, т.е. ако той е капсулован, той със сигурност е с двойна или усилена изолация. Ако имате обаче съоръжение или машина, тя трябва да притежава този символ, квадрат, вътре в него вписан още един квадрат. Това е обозначението, което се използва в България и Европа. Скоро едни колеги казаха, че са виждали обърнат ромб с две чертички, т.е. ромб с две чертички. Нямам представата, съм го виждал като обозначение, не ми е ясно, може да е някъде в някоя друга държава. Казвам го, защото може и вие да го видите някъде в вашите съоръжения. Така, следващата мерка е електрическо разделяне на захранването, като в случая се разделят съответно към паралелни вериги и земя. Имаме отново безопасно свръхниско напрежение, казахме 25 волта за прав и променлив ток. Сега ще ви блътна това видеото, което ви казах малко по-рано за тока на земно съединение. Той е с субтитри, надявам се да го виждате добре. If you contact a power line with your vehicle, call for help, stay where you are, and keep others at least 10 meters away from the vehicle. In the event of a contact, it is not just a vehicle, equipment, or object that could be energized. Everything within a 10-meter radius of the contact could also be energized. That's why you have to be aware of both step and touch potential. With step potential, electricity spreads, like ripples or rings, over the surface of the ground, away from the point of contact. Each ring carries a different voltage. If you step into one ring while your foot is in another, the electricity will make up the difference in voltage through your body. With touch potential, if someone on the ground touches what is in contact with the power line, electricity will travel through that person's body to get to the ground. If you hit a power line, you can try to break the vehicle free of the contact, but only if it doesn't cause more risk to yourself or others, or more serious damage to the power line. If you can safely break from the contact, move the vehicle or equipment at least 10 meters away to safety. If you must exit the vehicle, only in the case of a fire, jump away from the equipment with 2 feet together, then bunny hop or shuffle at least 10 meters away from the equipment. Don't take large steps, as there is the potential for electrical current traveling through your body. If you're not sure you're far enough away, slowly move your feet apart. If you feel a tingling sensation in your legs, you are still within the step potential zone and must continue to bunny hop or shuffle away. Така, преминаваме към това какви защитни средства се използват при работа в електрически уредби и съоръжения. На първо място, каква е целта на тези защитни средства? Разбира се, да предпазват персонала от поражение от електрически ток, от въздействие на електрическа дъга, продукти на горене и не на последно място от въздействие на електромагнитните полета. Самите защитни средства се осигуряват от работодателя, разбира се, като те могат да бъдат зачислявани евентуално инвентарни лица, които да отговарят за тях. Също така могат да бъдат зачислявани персонално на съответните служители. И много важно нещо е, като имаме защитни средства, които се използват от няколко човека, да бъдат в различни размери за удобство. Какво ще рече това? Значи, представете си, да имате едно съоръжение или съответно имате защитни средства с боти, електрически боти, и те са в един размер 46 номер. Вие носите 40 номер. То няма да ви бъде комфортно да ходите, камо ли да вършите някаква работа с тях.
Така, самите защитни средства се делят на две основни групи до 1000 волта и разбира се над 1000 волта, като ние днес ще разгледаме първата част, първия вид, като двата вида средства се делят на две основни подгрупи, съответно основни и допълнителни. Кои са основни? Основни са тези защитни средства, чиято изолация издържа продължително работно напрежение на уредбата и самостоятелно осигуряват защитата при допир. Допълнителни се използват само като допълнение към основните и имат за цел да предпазват персонал, както от допир, но също така и от крачно напрежение. Кои са основните защитни средства? На първо място имаме диелектрични ръкавици. След това имаме изолиращи изолационни щанги, изолиращи клещи. Сигурен съм, че сте виждали всички такива клещи. Като тук искам да отворя една скоба, защото аз лично, когато съм виждал такова нещо, съм отстранявал хора от конкретната работа. Недопустимо е, колеги, да работят с такива клещи и да бъдат намотани с изолир бант. Значи на пазара има всякакви боклуци като изолир бант и съответно това абсолютно по никакъв начин не ви гарантира, че клещите са изправни. По-добре ги махнете, работете с тях по колата, по вкъщи, но в никакъв случай по електроинсталация. След това имаме електроизмервателни клещи, някои им казват ампер клещи. Показатели за напрежение. Обърнете внимание, че казвам указател за напрежение, не фазомер. Самите указатели могат да бъдат в най-различна конструкция, в зависимост от това какво е преценил заводът-производител. И монтьорски инструменти с изолирани ръкохватки. Кои са допълнителните? На първо място имаме малко по-рано споменатите диелектрични бутуши и галоши. След това имаме килимчета, които се слагат пред самите електрически табла. И имаме преносими заземители. Сега, ако би се налага да работи с преносим заземител, какъв е принципа на действие? На първо място се закрепва заземителната клема към заземителната пета, тази, която виждате самата клема, и след това съответно се присъединяват и съответно трите фази. Изолиращи капачки и накладки, винаги съм казал, че това нещо е като еднорозите. Пише го в правилника, но никой не го е виждал. Аз съм обикалял доста подстанции и съответно уредби, не съм виждал такова нещо, но чисто и просто представлява една изолационна плоскост, която се слага на разединителите, за да се предотврати съответно погрешна манипулация, погрешно включване. Но понеже има в нормативната уредба, затова и казвам, указателни знаци и табели. Тук съответно самите табели могат да бъдат най-различен вид, най-различно дори и форма, защото има и квадратни, и с най-различно съответно съдържание, в зависимост от това какво съобщение трябва да предадат на хората, които четат. Имаме допълнителни индивидуални предпазни средства. На първо място имаме предпазни очила, след това имаме предпазни ръкавици, противогазени маски с филтри, ако ще работите на места, където има изпарение на трансформаторни масла или някакъв друг тип химични елементи, които по някакъв начин могат да съответно да повлияят на вашето здравословно състояние. Колани и въжета за работа на височина, разбира се, ако ще работите на височина. Няколко думи само за самите предпазни средства за сроковете. Сега, когато едно предпазно средство напусне завода-производител, то го напусва с така наречената документация и някой казва паспорт. Принцип в тази документация трябва да пише едно на страна, едно на ръка, къде е произведено самото защитно средство, но и при какви условия трябва да бъде съхранявано. Ако все пак не е написано, в България има правилник, разбира се, там могат да бъдат всички тези неща четени, но какво е характерно? След работа, колеги, самите защитни средства трябва да бъдат проверявани, почиствани.
ако имаме някъде разхлабени болтови съединения, то трябва да бъдат стегнати. Защо трябва да бъдат почиствани? Защото представете си, че ако вие имате едни мръсни прашни ръкавици, съответно прашна щанга, и вече докоснете до шинна система, до шинопровод, окей, самата щанга има изолация, ръкавиците имат изолация. Но по самата мърсотия тръгва един повърхностен ток на отечка. И въпреки, че вие сте с съответно защитни средства, вие пак може да попаднете под напрежение. След работа се почистват, окомплектоват се почивтове ръкавиците, ботите по същия начин, прибият съответните шкафове, които трябва да бъдат съответно далеч от пряка слънчева светлина. Знаете, че UV лъчите влияят неблагоприятно върху каучука, върху гумата, които са изработени тези защитни средства. А когато имате преносими волтметри и преносима апаратура, е хубаво те да бъдат с извадени енергоизточници от тях. Преди самата работа, да почнете последваща работа, трябва да се направи един външен оглед, съответно за замърсяване, дали е било очистено преди това, да се провери маркираното на защитното средство номинално напрежение, съответства на мрежата, в която ще работите. Тук вече виждате, съм дал две картинки различни. Едната е 20 кВ уредба с 20 кВ апаратура, всичко е точно, но от дясната страна, когато имаме 20 кВ уредба с 10 кВ апаратура, съответно положението може да бъде тежко. Това да се провери маркировката, дали случайно не е изтекал срока на периодично потвърждение на самите защитни средства, и ако той е изтекал, те трябва да бъдат изведени от експлоатация до направата на съответните проверки. Да се проверят самите ръкавици диалектично, дали нямат пробойдания или някакъв тип пропуквания, спуквания. Как става това? Това, което виждате от лявата страна картинката е съответно правилно. Защо? Ако вие сте виждали такива ръкавици, знаете, че те са с доста дебела изолация, т.е. са доста твърди. И само чрез увеличаване на налягането, като навивате от широката страна към пръстите, може да се разбере дали има някъде спуквания или пробождания. Това, което прави колегата от дясната страна с надуването, е меко казано смешно, няма как да се разбере дали съответно имате някакви проблеми по тях. Сега, относно самото съхранение на защитните средства, аз пак ще кажа един случай, на който бях свидетел. Преди време сходихме с един мой колега в една подстанция 110 на 20 кВ. И какво ми направи впечатление? Тези от вас, които са влизали съответно в уредби, знаят, че първо има една командна зала, където имаме съответно измервателната апаратура на съответната мрежа, имате дивани, столове, футиоли, телевизори, климатици и така нататък, както си му е реда. В този конкретен случай до ЗРУ-то или закрита предварителна уредба се минаваше през едно предверие и след това стигаше в съответното ЗРУ. Това, което ми направи впечатление, че самото предверие се използваше за съхранение на тези защитни средства. Това, което видях, леко казано ме потресе. Шкаф, който трябваше да бъде за съхранение на защитните средства, беше широко отворен и тъжно празен. Ръкавици се въргаляха по пода с неясен цвят, ботите бяха в нечетен брой, а щангите, които трябваше да бъдат прибрани надлежно съответно, бяха в такова състояние, че все едно преди да влезем имало някакъв ръкопашен бой вътре. И знаете ли, че когато го попитах съответно служителя, добре, за какво са в такова състояние, знаете ли какво ми отговори, което на първо место писа? Каза ми, ще го такова ми началника, ще му прибирам аз на него защитните средства. Колеги, не винаги са невиновни началниците. Аз тогава го питах, добре, ако ти утре сложиш тези ръкавици, излезеш вънка на 110 кВ и то като те убия, той ще те убие. Кое семейство ще страда? Твоето или това на шефа? Съответно, той промърмори, може би ме напсувал, но както и да е. Така че, колеги, не винаги се ни казвам го това, защото не винаги са невиновни началници или шефове за нашите безхаберия. Така че, пак казвам,
Грижете се защитните средства, защото пазват вашия живот и на вашите колеги, разбира се. Така, преминаваме към квалификационните групи, за които вие днес сте тук и ме слушате. Знаете, че за да се работи съответно в електрически уредби, съответно хората, които работят, трябва да отговарят на някакви изисквания. На първо място да имат съответното образование и стаж, който се изисква за тяхната длъжност, да бъдат медицински освидетелствани спрямо нормативните документи, които действат, и разбира се да притежават квалификационна група. Като самата квалификационна група на всеки работещ трябва да бъде записана съответната му длъжностна характеристика. Как става доказването, че вие притежавате квалификационна група? Чрез едно така нареченото удостоверение или някой му казват от вас картончета. Въпросното картонче трябва да бъде винаги с вас на работното място. При поискване от съответно контролни органи, съответно за безопасност, вие трябва да предоставите такова удостоверение. Ако вие не го предоставите, тогава следват съответните вече финансови глобополия. Както за вас, така и за вашия работодател. И ако той ви е подсигурил съответното обучение, отново за вас, защото е направил всичко за вас. Кога се придобиват такива удостоверения? При постъпване на работа, при промяна на длъжността, надяваме се към по-висока, разбира се. Но ако имате документирани нарушения по правилата за безопасност, то тогава самите удостоверения могат да ви бъдат отнети и вие да бъдете изпратени отново на проверовачен изпит. Как става самото придобиване на квалификационни групи? Поне до преди 3 години се правиха в учебни центрове, като вече от последните 3 години знаете, че както и в момента сме онлайн, и в съответните изпитни центрове порядко се посещават, но за да придобиете квалификационна група, трябва да решите един тест, който всички вие имате, като в зависимост от това, коя квалификационна група сте, разбира се, тестовете имат различен брой въпроси и различна тежест. В правилник вие имате право на 20% грешни отговори. Т.е. ако имате до 20% грешни отговори, изпитът ви е да. В обратен случай изпитът ви става не. Така, кога се полага изпита, казахме, при постъпване на работа, за повишаване на квалификацията, за възстановяване, ако ви е била отнета преди това, и периодично, както е в повечето от вас към този момент. Самите квалификационни групи са 5. За независимост от това, какво имате като отговорности. На първо място, първа квалификационна група, разбира се, като тя се изисква за хора, които нямат абсолютно никакъв предходен стаж в електрически уредби съоръжения. Това могат да бъдат стажанти, може да бъдат хора, които правят някакви съответно ремонтни дейности, съответно водопроводчици или някакъв друг тип ремонтни дейности. Втора квалификационна група се иска за начинаещи работници, които не се допускат до самостоятелна работа. Винаги до тях трябва да има лице поне с трета квалификационна група. Това могат да бъдат също така хора, които са електрозаварчици, шолосери, кранисти, шофьори, булдозеристи и така нататък. Тук искам да отворя една скоба, един жокер, защото може би да имате като въпрос. Ако ви имате удостоверение за заваряване, това със сигурност не ви дава право да правите заварки в електрически уредби. Вие имате съответното удостоверение, това, че може да правите перфектни заварки, но не и за това, че познавате рисковете в електрическите уредби. Трета квалификационна група, колеги, се дава вече за хора, които могат самостоятелно да работят в защитените електрически уредби. Също така могат да обучавате персонал с по-ниски квалификационни групи и да ги ръководят. Съответно, това са хора с първа и втора квалификационна група. Над 1000 волта се изискват за членове на бригади. Четвърта квалификационна група е за хора, които издават нареждания, отговорни ръководители за мрежи до 1000 волта. Хора, които допускат, наблюдават или съответно са изпълнители на работата. Също така могат да организират и ръководят евентуална експлоатация, профилактика или да извършват
високо квалифицирани работи по настройки и изпитване на дадени апаратури и пусконаладъчни работи. Пета квалификационна група е вече за ръководители и техните заместници, ръководени оперативен персонал, диспетчерски служби, дежурни инженери в централи, хора, които издават отново наряди и нареждания и също така отговорни ръководители. Как става, колеги, допускането до работа на външни фирми? Обязателно чрез договор, задължително чрез договор, като фирмата, която съответно е подписала договор, отговаря за своите служители. Дали те съответно имат квалификационна група, дали имат знания за тези квалификационни групи и ако се установи, че е лице от външна фирма, което е или с изтекал срок на квалификационната група или не притежава съответната работа, то трябва да бъде отстранявано от работа, разбира се, не бива да бъде допускано. Веднъж обаче допусната бригада до работата, какъв начин допускаш, че до работа, казва, че е обезопасил мястото на работа. На първо място, разбира се, използва съответната апаратура за показана липса на напрежение. След това с ръка докосва съответната част, да докаже, че е изключена. Ако тя не е изключена, проблема си е изцяло негов, така да се каже. Веднъж допуснати до работа, имаме основни правила за работа в електрическите уредби. На първо място, винаги изключваме електрическото захранване. Абсолютно винаги. След това, взимаме мерки за съответната блокировка. Дали ще слагаме блокировка на самите прекъсвачи, дали ще слагаме табелки, внимание, работят хора, дали ще слагаме ограждения с някакви вериги. Просто трябва да вземате съответните мерки за обезопасяване. След това, правите проверка за отсъствие на напрежение. Когато се установи, че нямате напрежение, т.е. е изключено напрежението, веднага след това заземявате. Казахме по реда, първо заземителната клема, след това съответно се присъединяват трите фази. И след това вече, разбира се, ако имате желание, може да работите. Сега, колеги, продължим с едно видео на Български червен кръст за оказване на първа долекарска помощ и след това, разбира се, ще оставям на разположение, за да възникнали въпроси от ваша страна. Здравейте, казвам се Райко Календеров и съм доброволец на Българския младежки червен кръст. Сега ще ви покажа какво да правите, когато видите човек без дишане и без сърдечна дейност. За да проверим ефективно дишането на пострадалия, хубаво е той да бъде на твърда повърхност, по възможност целият му торс и глава да бъдат твърди и водоравни. Първото нещо, което на вас всъщност ще ви се случи, е да видите човек, който с затворени очи, видимо не реагира и вие трябва да проверите дали той всъщност е в съзнание. Как се случва това? Ако имате ръкавици, е хубаво да ги използвате. Във всяка аптечка е хубаво да има такива за наша защита и защита на самия пострадал. Не е нужно да бъдат стерилни, но това е вече колкото повече, толкова повече. Слагаме си ръкавици и заставаме до пострадалия. Като го хващаме за двете рамене и внимателно го поклащаме и едновременно с това силно го извикваме. Здравей, чуваш ли ме? Как си? Отвори очи, ако ме чуваш. Когато пострадалият не реагира при такова извикване, това означава, че той със сигурност е в безсъзнание. По всички правила на първата помощ, най-големият приоритет при такъв пострадал е неговото дишане, да установим дали той диша. Как се случва това? Когато с дясната си ръка хванем главата, палецът ни застава на челото над веждите успоредно, а останалите 4 пръсти хващат стабилно главата. С лявата си ръка поставяме показалеца и средния си пръст под брадичката на коста, но без да натискаме меката тъкан отдолу. Хващаме с палеца и защипваме хубаво челюстта. Вдигаме максимално назад, главата се изтегля и долепяме ухо до
носа и устата на пострадалия. В продължение на 10 секунди се опитваме да доловим дали той диша, като едновременно усещаме движението на въздуха, слушаме за звуци и наблюдаваме гърдите дали те се повдигат и спадат съответно. Ако до 10 секунди не сме установили чисто дишане, т.е. няма така нареченото агонално, когато човек се дави, например, или прокашля, то тогава това е знак, че ние трябва да започнем да правим извънгръдни притискания и вдухвания, така наречения сърдечен масаж. Как се случва това нещо? Пострадалият трябва да му бъде свалена дрехата, за да можем да имаме достъп до неговия гръден кош. В средата на гръдната му кост, т.е. където ключиците се сключват и където ребрата, последните две ребра се сключват всъщност, в средата на тази кост ние трябва да прилагаме своите извънгръдни притискания. Важното преди обаче да започнем реанимацията е да се обадим на телефон 112 и да съобщим, че сме видяли такъв човек и че започваме да му оказваме първа помощ. Как се правят самите извънгръдни притискания? Поставяме петата на длънта си върху коста в точката, точно в средата, където сме я установили. Точно в средата е по този начин. Поставяме длънта на петата на едната си ръка, а другата си ръка поставяме върху нея, като сключваме пръсти и те трябва да сочат напред. Не трябва да бъдат поставени върху ребрата, ами точно единственият контакт да бъде с петата на ръката. След което заставаме перпендикулярно на гръдния кош на пострадалия и започваме да притискаме, като целта ни е да достигнем ниво от 5 см, но това е много условно. Горе-долу 1/3 от гръдния кош трябва да се притиска навътре, за да бъде ефективно. Ето по този начин. Това, което трябва да се стремим да правим е колкото време ни трябва за да притиснем, толкова време да ни трябва и за да отпуснем. Тоест да не се получава рязко отпускане на гръдния кош или отлепяне на ръцете от гръдната кост. Да бъде плавно. Другото нещо, което трябва да помним е, че натиск не трябва да се прилага абсолютно никъде другаде, освен в средата на самата гръдна кост. След като сме направили 30 извънгръдни притискания, пристъпваме към следващата стъпка, а това са именно вдухванията. Можем да ползваме марля, ако нямаме нищо друго, защото не сме сигурни дали нашия пострадал не може да ни предаде някаква болест по въздушно-капков път, като марлята се слага хубаво да обгърне цялата уста. Защипваме с едната си ръка, с палец и показалец, носа на пострадалия, а с длънта си и с другата си ръка, както при отварянето на дихателните пътища първия път, го правим отново. Защипваме също така и брадичката и я повдигаме нагоре, за да бъдат отпуснати дихателните пътища и да бъдат отворени. С своята уста трябва да обгърнем цялата уста на пострадалия и да вдухаме за около 1 секунда нормален капацитет на въздух, който ние бихме вдишали. Като наблюдаваме в този момент дали гърдите се повдигат. Ако не се повдигат гърдите, това може да означава, че човекът се е задавил и трябва да проверим устата. Ако вътре има нещо видимо, т.е. не е някъде по-навътре, ами наистина е в устната кухина, можем с един пръст, малкия, леко да го махнем, за да може да се освободи дихателния път. Ако при следващ опит или ако не видим такива обструкции на дихателния път, ние ще пробваме да отворим по-добре дихателния път и отново да вдухаме въздух. Ако и втория път вдухването не е успешно, пристъпваме към 30 извънгръдни притискания.
След като направим още един цикъл 30 извънгръдни притискания, опитваме да вдухаме пак. Това е нещото, което можем да направим, за да помогнем на такъв пострадал. Като за извънгръдните притискания е хубаво да се направят 30 за около 18 до 20 секунди, след което да се направят 5-те вдухвания, но на тях също не трябва да се бавим повече от 5. Важно е да не прекъсваме бързо своите извънгръдни притискания, тъй като те са най-важното нещо в случая. На всеки тъй като това е доста изморително, е хубаво, ако има човек, който също може да извършва така наречения сърдечен масаж, да се сменяме на 2 минути, за да може да почиваме. Така продължаваме, докато се изморим наистина и не можем вече да продължим, докато човека продиша или докато дойде специализиран екип. В случаите, в които сърцето спира внезапно и се прилага така наречената реанимация, най-често това, което можем да направим, е да запазим шансовете на човека да бъде спасен в болнични условия. Тоест, много рядко се случва човека да бъде спасен мигновено на момента. Така че много е важно да дойде специализиран екип, който да отведе човека в болница. Това беше видеото, предоставено от Български червен кръст. Аз оставам на разположение сега за възникнали въпроси от ваша страна.